Надей. Леле мале, това е смелниците. Ууу, ля-ля. Въстрето последен, брат, сега ще видим колко съм последен. Let's go, motherfuckers! Ето го монстърчето. Айде да отпука това, какво ще кажеш, а? Какво ще кажеш? О, ама той има и рампа. Леле мале, какви са тия екстри, бе? О, я, две! Мерси за чира, бро! Ох, тука сега ще има бая покани. Само не мен! Само не мен! Еди, защо мен, бе, брат? Ти си от моя отбор! Това, че си шибач, не значи, че трябва да шибаш всички подяволите! Успокой се малко! Леле, тук има такова перка! Оле, душата ми! Ох, то пит се телепортва. Три! Мерси за чира! Ох, фак! Охо! Ерито! Айде, Ерито падна! Отиде си! Айде, спартачето и Тора си отиде! Леле, перката! О, не! Фак! Фак, върни ме! Върни ме! По дяволите, не! Не! Мерси! Малко на от сърце! Мерси за чира, бро! Ходил ли си на психотерапия? Не! Айде, качвай се, качвай се, качвай се, Димитри! Тихомирката, хомото! Хомо! Айде, шибание! Много ли изпустаха ми? Не! Хазарта ще те взема, брата, ама само теб! Я, 11, още малко, 12, рожко, мерси, бро, и ти се завърнал, what the fuck? Днес всички се завръщат. Чай да не ме изпука отново тази пека, че... Кой ме шиба са? Защо нашия ме шиба? Еди, защо ме шибаш, бе, брат? Какъв ти е проблема? Here comes the money, funny! Тия песен на Тони Сорал 7 пъти е, брат, защо 7 пъти? Мерси за донешена! Лав за фарито! Чин, чин, блин, блинк! 12, айде, свърши се! Свърши се! О, не, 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 плиз, плиз, не, не, фак. Доверо ще се обеси без диска и ми. Шансе! Еди, не ми взимай колата, брат. Не моята, не моята, не моята, не моята, не моята, не, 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 не. Абе, ние май загубихме 15 000 рунда подред, нали? О, фак. Ха-ха-ха-ха! Няма да си смееш по-яко от мен. Хайде! Монстъре! Изхвърчи! Ох, боже! Ах, леле! Хайде да изхвърлим бакука! Хайде, брат, политай! Е, не можах! Не успях, да фак! Ох, не мен! Ето го монстъра, давайте! Дайте сами жокера! Сами то! Сами то! Сами то! О! О! Сами то! Йес! Йес, сами то загина! Само така! Господин Сами се спомина! Време аз да се измъкна! Лов за теб! Лови за теб! Оу! Фак! Фак! Не, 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 не! Схвърчах заедно с спартачето! И с беге спартачето! Окей, така! Което значи... Не, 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 не! Какво? Уби ме се, дин шибан удар! Абе, тая татуировката ми на лявата ръка прича на все едно съм направен от желязо. Така. Абе сега, какво, 1000 минути ще трепнем ли? Одобриха ли емоджитата? Не, брат! Много се бавят твича. Кво става, бе? Защо съм на first person? Не мога да си махна first person-а, какво стана? Да, да, то докато тръгна, те вече дойдоха. Баси! Това е тая работа, бе, те дойдоха докато тръгна. Помощ! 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 Бате Пенчо! Не! Не! Сварят ме! Ще ме ритат! Ще ме ритат! Помогнете ми! Разкарайте от мен обаче! Добре, благодаря ти.
Благодаря ти. Не, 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 не се опитвай да ме свалиш! Хелп! Хелп ми! О, фак, литнахаме. Литнахаме. Фак, фак, хелп, хелп, хелп. Газът ме! Газът ме, не, разкарай се от мен! Разкарай се от мен! Разкарай се! Фак, фак, умрях!